Здравейте! Днес ще ви покажем нещо интересно, а именно интересен факт за възглавниците на Porsche Panamera 970. Показвали сме ви ремонт на амортисьори на такива Porsche-та. Амортисьора е система CDCI, CTF, алуминиев. Имаме клипове в канала как се правят. Адаптивен амортисьор, променя си твърдостта, в зависимост от режимите, с който го караш. Какво е интересното обаче при Панамерата, за разлика от другите автомобили? Интересното е, че възглавницата е двукамерна. Тоест, все едно имате възглавница във възглавница. Две камери на възглавницата. И това е много интересно нещо. Сега ще ви покажем за какво иде реч. Като надуем тази възглавница, колегата ще й даде малко зор да надуеме. Виждате манометъра. Така, надули сме на колко? На 5 бара. И в момента сме спряли надуването с кранчето. Налягането във възглавницата е 5 атмосфери. Възглавницата има соленоидно клапанче, на което сме подали напрежение. В момента, в който изключим управлението на клапанчето, ще отворим втората камера на възглавницата, която в момента е празна, и част от един вид ще увеличим обема на възглавницата и вътре налягането ще падне. Ето, демонстрирам как. Оп! Падна веднага повече от една атмосфера. Защо го правят това нещо от Porsche? Идеята е, че въздушната възглавница на английски се нарича air spring или въздушна пружина. Всяка една пружина има коефициент на твърдост или на английски е по-точно на немски е Federrate, на английски би трябва да е spring rate, точно така. Извинявам се, просто забравих думата. Spring rate. При смяна на режимите на каране при Панамерата, освен промяна на твърдостта на амортисьора, променяме и твърдостта на пружината. Твърдостта на пружината се променя като и променяме обема, иначе работим при едно и също налягане на въздуха. Много хитро измислено, но за съжаление и точно това е причината тези възглавници да са много скъпи и същевременно и да има много често тропане от самите възглавници. Защото проблема при тези тук машинки е, че дори да правите амортисьора, те продължават да тропат. Как тропат? Една от причините са тампоните в горната част на възглавницата. Нали, тук е въздуха цялата, това е горната част на възглавницата. Един от тампоните горе, той е уплътняващ, даже тук в момента този тампон е скъсан и пуска от възглавницата. Интересното е, че цялата възглавница е капсулована. Когато е капсулована, няма какво да смениш вътре, защото трябва да я срежеш. Вътре в възглавница също има тампон. Сега ще го покажа. А именно, ето една разглобена част от такава възглавница. Оригинално, т.е. едната камера, ето тук към това нещо, е защипан гумения маркуч. Гумата е защипана така и образува цилиндър с въздух. Втората камера на възглавницата е тук вътре, в самата, това е втората камера, в самата чашка. А вътре в самата чашка е соленоида, който преценява колко да се пълни едната камера, дето е балона, гумата и тази камера, както и тампона. Имаме тампон ударен, който се разбива и започва да трака. Всички тия неща, оригинално, при възглавниците на Porsche, са събрани на преса, стиснати и нито един от тампоните, нито уплътняващия въздуха, нито ударния, може да се смени. Или, да. Ние в AirTech предлагаме от скоро и ремонт на възглавниците, така че да бъдат сменяни и тампоните. Това смятам, че е така доста нова услуга на нашия пазар и доста добро решение.
Защото след нашето решение тампоните стават сменяеми. Какъв е проблема? Цената на един такъв амортисьор е... Ще ви излъжа, но предполагам, че е от порядъка между 6 до 7 хиляди лева. Защото е амортисьор плюс възглавница върви. От съвсем скоро Porsche предлагат да може да си купите от тях оригинална нова цяла възглавница, но и тя е около 4 хиляди лева. Сега, не че нещо, ама... Заради един капсулован вътре тампон да трябва да давате 4 хиляди лева и се вижда сериозна работа. Малко преувеличена работа. Все пак Porsche си Porsche и двукамерна възглавница или адаптивно окачване, при което освен твърдостта на амортисьора да се променя и твърдостта на пружината или обема на възглавницата, си е доста измислена работа. Новите Panamera, по-новите, които са 971, те са с трикамерна възглавница. Ще ви покажем по-натам и така. Ние продължаваме да се бориме с тези хубавци, а на вас пожелавам всичко добро!